Ден първи от монтажа на еднофамилна къща в село Рогачево, близост до Албена, с една чудесна гледка. Днес ще монтираме дограма, ПВЦ дограма на Рехал. Рехал си него. Това е дограма от най-висок клас, с троен стъклопакет. Също така ще монтираме нашите любими плъзгащи системи ETEM система E50. Това е алуминий с прекъснат термомост. По цялата периферия на дограмата сме заложили пародифузната мембрана на Сига. Понеже къщата е голяма, няма да не стигне времето да завършим монтажа днес. Утре ще завършим с остъкляването на прозорците. Последвайте ни, за да видите втора част.